Гостът е китайският бизнесмен, познавате го вече, Цън Цон, който живее и работи в България. Разбира се, ще говорим за коронавируса, доколкото е възможно и за икономическите последици, защото вие в Китай минахте първи. Да повторите, какво става? Президентът Си беше в Ухан, каза, че общо взето е победено разпространението или пикът е минал. Какво става? Китай сега, хубавото е, че в процес на възстановяване и от самия коронавирус, и в икономически аспект. Разбира се, както казвате, факт, че китайският президент отива на място лично там, е показателно, тъй като разбирате, че той самия знае какъв е ефекта той лично да отиде. Иначе винаги може по медиите да го изяви това. Mm-hmm. Така че малко по малко... Да кажете, ясно ли е как възникна? Защото вече когато в целия свят се разпространи коронавирус, всякакви теории се появиха. Не е още ясно. Не е ясно. И според мен близките месеци няма да стане ясно, тъй като тези неща се изясняват, когато проблемът вече е отминал и вече държавите трябва да седнат и на спокойствие, да си ги изговорят, да си анализират нещата и различните случаи, времена, рамка и така нататък. Какво става с карантината в Китай? Да, в различните градове. Провинция Хубей, откъдето е град Ухан, огнището на вируса, все още под карантина. Разбира се, другите градове, някои от тях вече възстановяват работа. Не могат, разбира се, на пълни обороти, тъй като и в предишни предавания при вас сме говорили, че това е един бавен процес, който ще отнеме може би една година, малко по малко по малко. Закъсняха ли китайските власти? Защото този въпрос пак се поставя и в Европа, и в България. Според мен всички закъсняха. И в Америка. Всички. Като хванете Италия, тя закъснява много. Като хванете щатите, сега ще видите следващите 30 дни какво тежко положение ще попаднат те. И Китай, разбира се, също закъсня, но според мен първия закъснял е Китай, обаче другите страни защо не успяха да се получат от защото може би им изглеждаше много екзотично някъде там, далеч, пък точно такава е логиката, така, да. Че когато едно нещо е далеч от теб, това е все едно ние да гледаме как децата в Африка гладуват. Или да гледаме как някакви животни умират. Нали? Тоест няма тази емоционална връзка, когато един европеец гледа китаец, примерно, че се заразява и трябва да мине под карантина. Обаче, примерно, българи, като гледат вече италианци, изведнъж си казват, защото първоначално имаше такива изкази, че това е по-скоро засяга само азиаците. И се оказва, че изобщо не е така. Защото Италия сега е най-пострадалата след Китай. Вижда, че и в България. Днес има вече не знам колко станаха 17 случаи. Да. Нови 9, мисля, 9 че случаи. 9 плюс 7, 16, да. Да. Само да се върнем към Китай и това постепенно задвижване на икономиката. Аз включих един българин, който живее в Китай, защото имаше много интересни бизнес съобщения, че дори има прехвърляне на милиони хора в провинциите, които са белия дроб на китайската икономика, Кантон, за да тръгне. Но това са големите структуроопределящите фирми. А какво става с малкия и средния бизнес? Малкия и средния бизнес по принцип... Както живот, големите оцеляват, малките и средните ще гледат как да се оправят. Това се изисква време. И най-лошия случай от последните седмици, откакто тръгна в лоша посока Италия и според мен и много други западни страни, е, че когато китайската икономика сега се възстановява и може да възстанови част от производството, обаче клиентите какво ще правят? Тъй като голяма част от клиентите са именно Европейския съюз, САЩ и другите страни. Нали, Япония, която също е пострадала доста. Това са ключовите партньори на Китай, Южна Корея, САЩ, нали, Франция, Германия, Испания, Италия. Това са все страни с над 1000-2000 заразени. И те първа, може би, ако не успеят да овладеят ситуацията, а тя е много трудна за овладяване, защото ние тук само се гледаме карантина, не излизат вкъщи. Примерно щатите, аз не знам те как могат да наложат карантина при положение, че
НПО-тата и активистите ще скочат веднага. Да, да довършим. Тоест, вие казвате, че дори да започне да се възстановява китайската икономика, тя няма да може да възстанови износа, който е за... Тъй като ще се намали търсенето. И това търсене ще се намали с месеци, няма да намали за два дни. И да че се това ще бъде вторичен удар върху китайската икономика. И световната. Тъй като това са съвсем логични неща и последователни. А кои сектори, можете ли да скицирате? Кои сектори от китайската икономика сега се възстановяват? Кои имат вторичен проблем с износа? Тези, които се възстановяват, са тези, които на първо време са били стимулирани още по време на силната карантина в цялата страна. Това са фармацевтичния бранш, медицинските облекла, маски, хранителната промишленост. Малко по малко ще бъдат тези, които не са бързооборотните стоки и не са от първа нужда. Тъй като вие споменахте фармацевтичната промишленост, голям проблем в Европа, особено за големите мултинационални фармацевтични компании е това, че компоненти в лекарствата идват от Китай. За сега още го няма проблема с снабдяването, но се усещат първите признаци. Китай за това се опитва и да възстанови своето производство, тъй като след известно време и в Европа, и в САЩ няма да може да си купите антибиотик, примерно. От всякакъв вид. Тъй като всичките суровини се оказаха, че от Китай се произвежда и... Тоест, това е добра новина, че вие, китайците, възстановявате производството на тези компоненти за фармацията. Разбира се. Тъй като Китай... Китай, разбира се, го прави и за себе си, защото тази икономика, ако е по този начин парализирана, остане до края на март или средата на април, тя цялата икономика може би ще хрумне в един момент. Тази информация, доколко е вярна, че Китай предлага готови апарати за изкуствено дишане? Никъде, между другото, не съм я срещнал тази новина, но може и да съм я пропуснал. Странно ми звучи, но не е нещо невъзможно. Защо странно? Защото Китай няма ли нужда и тя самата от тези апарати, при положение, че имаш спряно производство, пък в момента да даваш. Добре. Просто не ми звучи толкова логично. Много важно. Вашата оценка, казахте няколко пъти Италия, Европа, Съединените щати. Какви са грешките тук? Които, включително българските, европейските, американските власти, видяхте какво става с Тръмп, който си промени на 180 градуса отношението. Защото започва да усеща наистина колко са подценили ситуацията. И затова е истерията на борсите, апропо, днес. Да, разбира се, защото бизнесът, това е просто едно доверие към правителствата. Борсите ли, петрол ли, всичко. Крайна сметка, като виждат, че управляващите и различните правителства по света не действат адекватно, не взимаш правилните решения. Примерно Италия, тя беше една от първите страни, мисля, че също и щатите, но конкретно за Италия, ако говорим, тя беше една от първите страни, която прекрати полетите от и за Китай. Но същото време китайци, които идват до други страни, а преди това са били в Китай или Ухан или Хубей провинцията, ти не ги слагаш под карантина и не ги проверяваш. Тоест, италианците закъсняха, така ли? Неправилно е проведена цялата операция. Тоест, ти слагаш в черния списък държавата, но не и хората. А хората пренасят вируса, а не самата държава. Това северно от тези първи, преди 3 седмици, първите 50 000 жители, които бяха подложени на карантина. Те откъде? Това китайска връзка ли е? Най-вероятно е китайска връзка, защото има много китайски предприятия и китайски предприемачи в Италия. Италия, да. Но аз говоря за това, че ти не можеш да отказваш на едни хора да идват в държавата ти, при положение, че тези хора, ако минат през България, примерно дойда в София, от тук си взема един билет за Италия, те ще ме пуснат. И ти... Това е голямата грешка на италианците. Това е най-голямата грешка на италианците. А на българите, на българската власт? Днес министър-председателя беше и се радва на това, че българският завод успява да ушива тези предпазни маски. Аз мисля, че България можеше да предприеме по-твърди мерки спрямо Китай. Хубавото тук е, че тук няма толкова голяма китайска общност и няма толкова интензивен трафик на китайски граждани, както Италия, Франция или Щатите. Тоест тук дори и да е пропуснато или да е забавено някое действие, няма да се отрази толкова лошо. Просто няма толкова много китайци
които живеят и работят тук, а тези, които идват, се слагат сами под карантина за 14 дни. И що годе е сравнително добре като положение, но тук, ако имаха, примерно, една китайска общност, тук е 2000 души, но ако беше 20 000, и тези мерки щяха да бъдат тотално не... Последен въпрос. Тези бройки, които се упоменават сега в официалните съобщения, ще се увеличат ли още в България? Колко според вас? Според мен ще се увеличат, тъй като България тъкмо започва целият процес на заразяване. А в Съединените щати? Съединените щати ще видите след 30 дни колко ще станат там.